И здравейте хора, аз съм TrollerBG и днес ще снимаме на Minecraft Pocket Edition. И ще ви покажа един сид. Това е сида. Сега ще ви покажа какво е. То е 2 села. И ще оцеляваме. Да видя нещо, записва ли? Да, записва. И хора, какво ще да ви казвам сега? Забравих какво ще да ви кажа. Защото съм много тъп. Още дърво. Хора, ще спя звукането им. Ще пренощуваме в ето тази къща. Вот. Какво стана? Хора, някакъв лак стана. Така. И нека да започваме да убиваме овце. За да се направим едно легло. И да знаете, че ще играем и мапове. Видях една овца. Не, това не е овца даже. На предишния ми канал и тук беше, някъде и тук беше къщата. И тук беше къщата. И си прекарах много хубаво. Но то няма овце. ОМГ. Няма да читвам и да искам няма. И ми хора, то тук няма овце. Я, идвай тук. Оха. Хора, ще трябва да читна малко. Кой да прави? Хем ще ви покажа как да читвате. Защото е забавно. Махате са.
И после натискате тук, после тук, после тук, така, регула, така, къде бяха цветята? Ами... What? Не, бе! Абе, ей! Много пълностави да това бе! Много пълностави! Иска да извърши и това ти става. После махаме се ето тук, после тук, после тук, после тук, после тук, после тук. И ту-ту-ту-тун! Ту-тун-тун-тун! Читнах! Какво се прави? Хем ви показах как се читва. Малко да читвате. И ето, готова ни е къщичката. Това е първият епизод. Вторият епизод ще е много по-дълъг, много по-дълъг. Ама много по-дълъг. И надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, не забравяйте да се абонирате, натиснете лайк нагоре и бъдете с нас. Ще видим в следващия клип. Чао!